Тиха нощ, свята нощ. Щастлива съм, че вече дълги години Фондация Стоян Камбарев сбъдва мечтите на младите и талантливите. Рождество наближава! Сбъдни една мечта и ти. Елхи на таланта. Една благотворителна кампания в партньорство с община Бургас. Дари Елха. Покраси родния си град. Служи начало на нова иглолистна гора. Подкрепи талант на Фондация Стоян Камбарев. И 10 даровити деца и техните многодетни семейства в нужда. Стани коледен благодетел. Очакваме ви. Тихо се сипе първия сняг, галено щипка буските пак. Джингъл белс, джингъл белс, джингъл ол да вей. Рокин ораунд, the Christmas tree and the Christmas party hall. Дзън, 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 дзън. Бялата партина. Повече за кампанията на kambarev.org.